Здравейте на всички! Реших да направя едно кратко видео, в което показвам какво пристигна в този доста обемист плик по куриерите. Връщам се веднага. Както виждате, някакво съндъче лунтано в пукащо фолио. Айде да махна и пукащото фолио. Това е кутията, която съдържа цялото творчество на българската black metal група Bulk. Дървена кутия, доста приятна. Много ми харесва как е изработена. Много ми допадат ето тези ъгълчета, металните. Но най-вече логото, което е, как да кажа, не знам всъщност как се нарича, като отпечатък, печат върху капака. Нека все пак да видим какво има вътре, което е по-важно от самата кутия. Горе на капака има донапренче за оплътнение, а ето така изглежда подредбата на касетките вътре, в самата кутия. Празната кутийка, виждате, отново донапренено оплътнение, за да не шават касетките напред-назад. А пък това са и 4 касетки, предишният албум на бандата. Издание на сива касета. Страна А и страна Б. Ето как изглежда книжката. Много обичам, когато касетките са придружени с книжки. За мен това винаги е голямо щастие, защото много обичам да си ги разглеждам. Държа да го има не само на дисковете, ами и на касетките. Или айде, няма да казвам държа, но харесва ми, допада ми да го има и там. Bulk Demo на страна А и страна Б. Нека да видим и тази книжка. Много готина книжка. Тук състава на бандата, снимки и кратка информация с списъкът песни. Много стилна изработка имат касетките. Сплита на Bulk, Against the Christian Terror, The Night Coming. Имам го и на диск, мисля. Не мисля, ами го имам и на диск. Този сплит. Бандата ми го беше изпратила преди време. Хайде да обърнем внимание. Тук двете банди, Bulk са, списък с това. И отсам пък Exile. Не знам дали така се произнася бандата. Честно ви казвам, поправете ме, ако греша. Много красива изработка има тази книжка. Списъка с парчетата. Това, което ми прави впечатление, приемствеността в графичния дизайн на обложките им, изобщо на книжките. Отделните панелчета имат много готини рамки поставени, което допринася за, как да кажа, за по-красивия външен вид. Това пък е последния албум на бандата, който излезе съвсем наскоро. И отново снимка на групата, текстовете и от тази страна. Обложката е много красива, поне за мен. Крайното ми впечатление от този продукт на Bulk е, че на 100% се струва да бъде закупена тази кутия, тъй като първо, че съдържа цялото творчество на групата, след това имате възможност да получите някакъв малко по-премиум продукт, ако изобщо държите на това, но пък е добър бонус да получите нещо наистина, как да кажа, по-изпипано, по-красиво, ако щете. Това са касетките, цялото творчество до момента на Bulk, плюс новият им албум. Побрано в тая красива
дървена кутия, която е доста масивна, поне на мен така ми изглежда, но не е от B номер. Това е за видеото. Довиждане. Чао, чао.